Камене, какво направи, бате? Какво направи, бате, бе? Патица пана, бе? Позволено ли е, бе? А лоджийски билети имаш ли? Ей, сега, Боби, че дойдеш, ще видиш какво ще стане. Има как ги ловиш тия патици. И пръчката. Нали? Кай си да стъпим пръчката. Браво, бе, Камене. Какви костури, сега ще му покажем. Какви костури ловиш голями. Ево, бате. И сега какво ще правиш тази патица? Как се откачиш? Браво, Каменче. Ма молиш ли сега какво? Кипчето искаш ли? Или сканджа? Абе, на какво е правилно? Какво за хранвата дойде патици при тебе? Пъжо ли хвърля? Горе. А пък ти кажа, че без искам си направил камерата на руски ми говори. На руски пише, какво съм ти прав? Добре. Знаеш как ще се разплеска сега тук? А той се увлева около ръка. Друго въкне. Значи втори път я ловиш. За краката си прави. Не. Смърди това си вълна. Това не път тази гмонец. Това гмонец да ти води директ. Че не я убива. Да може ли конец? Гледаме такова ще. Това е гмонец. Мой горски. На жената ще там, да се гледа. Те да дойдем ли да отречем? Ай така, с повече да снимам. Ох, чай, че падна на водата да майка. Ето, че го качаме също. Как ги мори, каве, я пръчката му как се уганава, леле. Леле, бате. Ева. Той морец ти дете се гмъскат. Това смърдите си баба майка. Това му се оплева около врата, май. А ти на друго, тя има друго по нея, друго въкно по нея. Да бе, си спомням за... Ще резна влакното с нощчето. Да, ще резна влакното. Тя е прекарала, ще резна влакното. Како? Не твоето. Не твоето, ще видим това, просто ще видим чува. Да. Ела война. Това като моята пътка се мъчи. Това лодца той твоя, не? Да, не, твоята му и куката ти е вътре. Тя не е за куката, тя през шията си омотава. Мати, стънка. Не, твоята. Сеща ще си стана да трънка, чакай, не може, чакай да се. Ето, геозащитник номер 1. Бъркаш да ви. Дай ти спаш силите, бе! Да. После аз говори глупост. Извинявай, мат.